Добро вечер на всички. Иначе много се задоволни тук, защото се наваим от тази дискотека тук. Иначе това е една от най-никви дискотеки в Ново село и въобще в държавата. И тук се спомня като бегове с батареи знара. Сега, искам да кажа на явността на целия народ, дека имам едно другарче и това много симпатично другарче. Другар от Еране, която си типка за дупена, за ебена, разбираш, да има малко тук. Иначе другар от Еране, типка и кажувам пред цялата явност, дека Лос Анджелес се жене. Какво има? Не кажеш другарчето нещо по-сега. Здраво, драги гледачи! Аз се усетям ова дискотека като най-големия овчар, разбираш, пред много време бех голем овчар и сега дойдех тук да видам как е ситуацията, дойдех съм тук, всички ги гледам като овци и толкова се усетям много кул, разбираш. Да, като човек белата метка, века те си като овца. И пачки ние сме като овци, ама видно ще сме излезли тук в най-неква дискотек. Иначе искам да кажа на всички човеци, бидейки земеделието тази година много че време. Всички нека стават маслинки, зайтин, масло нека стават пиво по небето и стена се най-много нека стават гумна. Бидейки гумна се едно от най-хранливите материи на земята. Иначе това е тук моят другар. Иначе, драги гледачи, аз усетям много хубава дискотека, има много будки, не съм фанал да стане една и така цяло време си терам, разбираш, на нам на вам. И мислям дека другаро, сакам да ви го представя като най-ячо за никъде тип. И аз съм пастер, но аз му мъзам тук, нема това ме плати на мене. Даваме яденето, го облекаме и захараме и мен се седим заедно. Иначе аз сакам да кажа, аз сними тук, иначе аз сакам да кажа, ще кажа на всички човеци тук, защото от държавата и от село Струмичко, като ме видят мене, ако е некоя за женене, нек дойде мене, оти съм за кабал като куче, ако сега малко да ме поддържа. Да, драги гледачи, мен ме наприя, знаеш, като некой си, и ме викна тук да се напия по емпелък, ми излъжа дек било матеница, а това било матеница. Било нито леко, конь матеница.